Сега бързо отиваме към Евгения Трайкова от Националния институт по метеорология и хидрология, защото са обявени жълт и оранжев код за опасно време. Видяхме какво стана в Велико Търновско, в Казанлъшко вчера. Евгения, здравейте! Какво да чакаме днес? Здравейте. В София също имаше буря около 9 часа тази сутрин. Точно така, в някои квартали северо-западни от Люлин и Хаджи Димитър бяха съобщили, че има и градушка. Какво да очакваме? Това е синоптичната обстановка. Ето тази топла и суха въздушна маса беше през последните дни над страната, но от северо-запад започна да нахлува студен въздух. И всъщност това е причината за тази неустойчивост, която се създаде в атмосферата, преминаването на студен атмосферен фронт от запад на изток през страната. Това е актуалната картина от радари от Изпълнителна агенция борба с градушките. Всъщност на нея може да се види в кои райони преди около половин час е имало градушки. Виждате Централна и Южна България. Ето тук също в тази част. Към Габрово, там този час е имало градушки. Процесите какво показват за следващите часове до края на този ден? Къде да се готвят за градушки? През следващите часове, ето тази валежна зона ще се премества на изток. В Западна България и София, включително валежите, вече спряха и те ще се преместват на изток, като след обяд ще спре първо в Централна България, а вечерта и до полунощ и в крайните източни райони. Но все пак през останалата част от деня е остава валиден кода за грамотевични бури, условия за градушки, временно усилване на вятъра. Централна България жълт код. Очакваме в отделни райони количествата на валежите да достигнат 20-35 литра на квадратен метър. В източните райони оранжев код. Там на изолирани места очакваме количества до 50-60 литра на квадратен метър. Евгения, моля на финала само, понеже сутринта ви слушах в Здравей България и ми се стори, че казвате, че предстои стабилизиране на времето събота и неделя. Така ли е? Температури и потенциални валежи в кои райони? С това да завършим. Точно така, да. През следващата седмица и всъщност още от събота времето ще се стабилизира, температурите бавно ще се повишават. На изолирани места, главно в планините, ще има купеща облачност, в следобедните часове е възможно да превали. А в понеделник на малко повече места в Югозападна България, но все пак на фона на доста по-стабилна атмосфера и не се очаква толкова мощни купещо дъждовни облаци. Благодаря. Специални поздрави на всички в Националния институт по метеорология и хидрология от нас. Аз ще спра до хубавото време, което се очертава през утрешния ден, събота и в неделя. За понеделник ще си говорим в понеделник. Общо взето, уважаеми зрители, да издържим и днес с това време. И от утре вече, почивен първи ден, ще се радваме на хубави температури и стабилизиране на синоптичната